Ok, здравейте на всички от YouTube, както и това на клипче на Call of Duty Black Ops. Black Ops. Втори епизод. Дано да ви хареса. Дано да ви хареса поредицата. Взимам пистолет. То знаете, бяхме заловени, но някаква банда тук ни спаси, някакъв затвор, да знам, някаква килия, да знам аз. И да, сега не знам на къде да ходя. Вау! Окей, явно ще има яко мене. Сергей, бах ти го има човек, брат. Пата цепът ме до всекъде. Окей. Тичаме. Явно сме нагоре. И тук ли сме най-на? Да. И тук сме. Тук няма никой. Това са наши. Задържаме ЕС, окей. Трябва да целим, да. Окей, трябва да го изцелим. Але бе. Окей, а на края успявам, брат. Трябва слезем долу. Ооо, е! Че, искам да го сцеля с пистолет. И за дум! Сака ще играем. Окей. Тя ги изколих всички.
De encostar, né? Ok. Siamo una cosa che non do. Zimu ešte 0 2 akáta zim to. Otvoril druhú tú akátu. Fám ešte z bombičky. Otvoril. Opa. Zemia táva. Chit. Okay. Bota com algum morcinho aqui, ó. Mira, mocha. Você que bota com esquiva, não é ok. Bota aí na pokriva, mas a minha zoeira pode pai. Bate, nachali mi kostite živý. Fak koštený. Mňa je mršá. Bate už ty. To už mi tkači glavať.
Então, se chama as gaseosas. Murió, maté. No, no, mi hija es propan. Gnancy. Murió, fuck. What? Okay. Se pausaram. Или не, няма паузирам. Окей, къде сме? Окей. Къде се забих? Газ? Окей, имаме. Ще караме с мотор. Имам чувство, че ще се пречукам някъде с този мотор. Един сгазих. Газ. Газ. Ого, е са почва мелето. Трябва да се качим на влака. Добре, лата, погледаме сега. Окей.
10 ноябри, 17.00. А 963 година. Окей. Окей. Бата ще паузирам от това, докато свърши. Окей, нека да сме некъде. Нещо си, аз не знам какво съм. И така. Братва, кога ще свърши, е бати малното нещо. Ще паузирам. Ох, леле. Окей, па отидохме някъде. Та игра е, брат, много интересна, ама по някои от клипчетата са бахни малумните. Окей. Това ще не мисля, че е интересно. Оставим ми се моя знам, но... Да, се лъжа. Да. Да, знам я тази мисия. Добре, аре, нека изиграем нея и ще приключваме с клипа. Аре, бе. Та пак. Бах, тяхите пистолети.
Брат, тука какво е гна? Брат, защо така лагна, бе? Okay, it's the only binocle. Това е нашия приятел. Ето този. Той е бахти муни като му. Или сама ще го убие. Да. Какво? Ужас. Окей. Уби го. Окей, следвайки. Окей. Бах, ти глад, като върви тук от тази игра. Помня, че сега не върви, ама нещо. Лаги. Окей, това ма ще е стелт. О, карамбит! Вау! То, сега ще му пръсна мозъка! Мръсен! Бриве, мърша! Сама ще се преобличаме в тях. Найс! Готово! Даже ще се преобличаме, да. Как си знаех. Окей, да, преоблекохме се в тях. Окей. И нови оръжия, найс. О, да, не мога да му пръсна музика. Бах ти тъпаците. Окей. Следуйки. Окей, това са нашите хора. Мърте. Мърши. Окей. Сега.
por essa música aí. Ora bem. Tiana, sono ormai. No, sto picchia. Nasce. Sta pazzi grosso mio lì. Riva morsha. Бате, колко има такива? Умри, бе! Гледай го, пътто нещастник. Не, сега и тук има още. Какво ви казах? Какво ми се криш, бе, ти зад кашоните, бе? Ма, нещо... Най-си, тук ще има един. И го запраш на пич. И ти ли искаш револвер? Вау. Вижте откъде идваме, хора. Къде беше това? Е, оттам идваме някъде. Чуй сега. На къде сме, че... Верно, на къде сме? Окей, на там. Уф, ще се арбалеча целим. Найс. Окей. Нещо е то, ето, ето нещо. Да ми харесва. Пътай! Много съм тъп. Много съм тъп. Изключително малумен съм. Аз трябва съм бърз, бе. Газ. Мри, бе, бърша. Вижте колко бързо си отива. Леле. Fuck you. Цък. Шоинг. Аре, бе. Така. Той е долу. Съответно и ти си долу. И вие сте долу, моето момченце. Как и ти си долу? Къде са, бе? Още ли имат? Брат, аз не ги виждам! Той бах ти малното това! Окей. Този път го направих. Мри, мърша! Оу! Окей. Той е арбалет, ще го пазим. Ще го пазим, найс. Nice.
Мората още да има такова. Окей. Okay. Ама... What? Газ? Трябва да ги следваме. Оф, леле, тук е да се трема 300 години. Абе, бах ти малумника, то честно ми казвам. Ако бе играта... Абе, аз... Ще не взема арбалетчето. И да... Почна да ги тънк. Мръта, мърши. Ох, ох. Брат, къде ми отиде оръжието? Holy fuck. Газ, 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 газ. Тук ще има яко порене. Абе, вземете. Фак, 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 граната. Братият нарочно ни бавят се с тия гранатки, ма. Това няма вече как да стане. Тук за малко да умра. Аре, мрете, бе. Бързо, че нямаме време, бе. Бързо, бе. Бързо, бе. Умри, умри, бе. Газ, че имаме 2 минути, бе. Газ, бе. Газ, бе. Мат се, откъде да влеза, брат? Откъде да влеза? Окей, спрени времето. Чай сега тук. Трябва да се далечим много ясно. Окей. Да си произведим оръжията, всеки случай. Дам! Воня тая е. Газ, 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 газ! Фак, бе. Сте вие, бе. Бе, газ, бе. Ще си презаредим оръжията. Опа, тук има. Мърши, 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 мърши. Мърши, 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 не ме удряй. Гранатка, татратататратата. Ай така се влиза като пълна газар. Фак! Този клип стана прекалено много дълъг. Тук ме убих. Зарежди, бе. 300 дена, бе. Тум. Кво ви казах? Кво ви казах, че ме убият? Кво ви казах само? Кво ви казах? Аре, бе, тум, бъд си умрели.
Tumba. Brat, tá tocando na Camora. Ada. Dan, kau aku si Musa. Dan, aku tu kena kena mati kalau si Musa. Bertuk sam 300 човека. Тор, брат. Окей. Това е менюто на играта, найс. Окей. Ще приключвам клипа до тук. Нека само да започнем това началото. И трябва вече да приключваме клипа, защото вижте просто. Тук са на камера, така че. Това ще е от този клип, да много ви харесал. Не забравяйте да се абонирате, да дадете лайк, дислайк и това ще бъде ключото, да много ви харесва и чао!